Здравейте! Казвам се Павел Методиев и днес ще поговорим за това какви възможности имате за финансиране на стартиращият ви бизнес. В този клип ще ви представя 5 начина за финансиране на стартиращ бизнес, като ви кажа някои от хубавите и лошите неща при всеки един от видовете финансиране. Първият от методите за финансиране на стартиращ бизнес, който ще ви представя, е чрез европрограми. Първият ми бизнес беше финансиран по европрограма. Обикновено ви се отпускат от 20 до 50% авансово плащане от сумата нужна ви за финансиране и останалите разходи по финансирането трябва да платите вие, след което ви се възстановяват, стига да сте ги похарчали както сте описали по одобрените бизнес план и проектно предложение. Плюсовете с такова финансиране за стартиращ бизнес са: първо, за да кандидатствате за такова финансиране, трябва да сте попълнили много конкретни бизнес план и проектно предложение. Тоест, вие като кандидат трябва да следвате много внимателно бизнес планът, който е предоставен по програмата, което е страхотен пътеводител за човек, който за първи път ще развива бизнес. Това е хубаво, защото попълвайки такъв бизнес план, вие ще съберете много информация и знания за бизнес начинанието, което искате да развивате. Второ, ако ви одобрят по такава програма, трябва много внимателно да следвате стъпките, които сте заложили при писането на бизнес плана, защото ако има разминаване, няма да ви платят. Това е хубаво, защото ще имате стимул да следвате плътно бизнес плана, което ви кара да не се отпускате или бавите, защото имате заложени конкретни дати за различните дейности. Също така, този контрол не ви позволява да кривате от правия път. Третото, хубавото в този начин на финансиране е, че парите се отпускат безвъзмездно и рискът ви рязко намалява, стига да не правите схеми, които могат да ви струват много скъпо. Лошите неща при такъв вид финансиране са: първо, чака се много и понякога оставяте бизнес идеята си на пауза за цяла една година. Второ, налага ви се да се срещнете с държавната администрация в цялата и прелест и красота. Трето, броят на програмите за финансиране на стартиращ бизнес е много малък и в повечето случаи са насочени към селските райони. Два съвета от мен: ако ще се финансирате по този начин, въоръжете се с много търпение и спокойствие. Второ, задължително си наемете консултант по такава програма. Няма да ви струва скъпо, около 500 до 1000 лева, като имате възможност да им платите, ако проектът е одобрен и финансиран. Вторият начин на финансиране, който ще ви представя, е чрез така наречените бизнес ангели или рискови инвеститори. Това са хора или компании, които инвестират в бизнес идеята ви срещу процент. Това е в случай само ако харесат идеята ви и си мислят, че инвестицията им ще има голяма възвръщаемост. Този вид финансиране се среща навсякъде по света и особено в Силиконовата долина в щата Калифорния. Плюсовете на такова финансиране са: първо, бизнес ангелът, който инвестира във вашата идея, споделя с вас риска, което означава, че вашият риск намалява. Той прави това, но срещу риска, който поема и сумата, която инвестира, вие му давате процент от бизнеса си. Второ, хората, които инвестират по този начин, обикновено са с много опит и връзки. Те са успешни ръководители на бизнеси и могат много да ви помогнат за бързото и успешно изграждане на вашия бизнес. Лошите страни на този вид финансиране са: първо, този тип инвеститори обикновено инвестират почти и само в IT сферата, т.е. такива хора едва ли биха инвестирали в идеята ви за магазин, сладолед или спа център. Второ, шансът да намерите такъв бизнес ангел и да инвестира във вашата идея е около 4%. Това се дължи на факта, че те искат идеята, в която да инвестират, да е хита на сезона и с поемането на минимален риск да имат много голяма възвръщаемост. Това е нормално, все пак парите, които инвестират, са безвъзмездни и в повечето случаи не са обезпечени с нищо. Тоест, ако бизнесът се окаже неуспешен, губят всичко инвестирано. Съвет от мен: ако ще използвате този начин на финансиране, трябва да структурирате бизнес идеята си много добре. Тя трябва да е максимално кратка и ясна, защото хората, които биха инвестирали, са много заети и биха намерили повече време за по-детайлно изслушване, само ако идеята ви ги впечатли и грабне от самото начало. Иначе ще ви благодарят и ще ви отпратят. Третият начин за финансиране е чрез Kickstarter платформа. Това е платформа, която е като на почти същия принцип като инвестирането от страна на бизнес ангел, но с няколко различия. За да наберете финансиране по този начин, пак трябва да представите идеята си пред потенциални инвеститори и затова тя трябва да е интересна и добре структурирана. Разликата е, че тези инвеститори ще са много на брой, а не както в първият случай само един. Моделът на инвестиране също е различен. Вместо инвеститорите да си купуват процент от вашият бизнес, те ще си купуват директно вашият продукт.
само че на зелено. Тоест, те ще ви платят предварително за вашия продукт и вие ще трябва в последствие да го произведете и да им го изпратите. Това е много добър начин за финансиране, защото инвеститорите са хора като вас, хора от цял свят, които също имат бизнес идеи. Ако искате, може да им помогнете, ако си купите от тях. Добрите страни при този вид финансиране са много и част от тях са: първо, когато си представите продуктът пред една такава публика, вие ще имате възможност за получаване на обратна връзка от бъдещи и потенциални клиенти веднага. Това е едно от най-важните неща за един бизнес, а именно мнението на клиента, въз основа на което се усъвършенствате. Второ, продуктът ви започва да трупа популярност в момента, който го представите, и то пред хора от цял свят. Трето, срещу парите, които набирате, не дължите нищо, освен готовият ви продукт или предварително посочена награда от вас, като например тениска или чаша. Тоест, не теглите кредит или не продавате част от бизнеса си. Четвърто, тук почти няма ограничения в бизнес идеите и секторите, в които може да се инвестира. Лошите страни при този начин на финансиране почти липсват и за мен това е един от най-добрите начини за финансиране на стартиращ бизнес. Но все пак и тук има доста трудности, като например: първо, когато представите проекта, вие трябва да покажете в общи линии какъв ще е бизнес модела ви и за какво и как ще използвате набраните средства. Трябва да сте заложили бюджет и ако не успеете да намерите минимум 100% от исканата сума, няма да ви бъде отпуснато нищо. Тоест, за да успеете, хората трябва да са харесали идеята ви и да си купуват продуктите ви на зелено. Второ, има 5% такса, ако успеете да наберете минимум 100% от заложената сума. Това е нормално. Все пак това е бизнес модела, по който платформата Kickstarter печели. Ако ви е интересно, можете да кликнете тук, за да разгледате сайта и да съберете повече информация. Чрез тази платформа българи успяват да съберат $1 милион за финансиране на своя супер готин продукт Halfbike. Така че не си мислете, че този начин на финансиране е невъзможен. Четвъртия начин за финансиране на стартиращ бизнес, който ще ви представя, е чрез кредитиране. Този начин може би не е най-добрият вариант, който можете да изберете за финансиране, но все пак има своите плюсове и минуси. И може би това е вариантът, който се използва най-често. Някои от положителните страни са: първо, той ви дава повече свобода от другите методи за финансиране, т.е. не трябва да се отчитате пред никого, освен пред датата, в която трябва да се внесете вноската. Второ, ако сте редовен платец, може лесно да го рефинансирате в бъдещ момент, ако ви потрябва капитал. Трето, трупате положителна кредитна история, ако сте редовни, и ако в бъдеще ви се наложи да теглите кредит за разширяване на бизнеса, по-лесно бихте се здобили с такъв. Лошите страни на такъв вид финансиране са: първо, поемате по-голям риск, защото освен риска за сумата инвестирана в бизнеса, вие поемате и риска за лихвата, която трябва да платите, и в повечето случаи тя е доста голяма. Второ, за да изтеглите кредит, плащате доста големи административни такси към банката. Трето, в повечето случаи трябва да обезпечите кредита с личното си имущество или с гаранти. Четвърто, в България няма банка, която да отпуска кредитиране на стартиращ бизнес и бизнес без 3 години история. Тоест, за да изтеглите кредит за стартиращият ви бизнес, вие трябва да го изтеглите на вашето име като физическо лице. За да изтеглите такъв кредит като физическо лице, вие трябва да сте на постоянен трудов договор към някоя фирма и да имате приличен доход. Според мен, държавата и по-скоро БНБ трябва да се намеси в този сегмент и да започне да гарантира такъв вид кредитиране за стартиращ бизнес. Може би има един вид бизнес, който би се кредитирал по-лесно от банките, и то е франчайз бизнеса. Това се дължи на факта, че франчайза е доказан работещ бизнес модел, докато при нов стартиращ бизнес моделът на работа и печалба тепърва ще се доказва дали е печеливш или не. Какво означава франчайз? Фирми като GoGrill, Second Hand Mania, McDonald's, Happy и много други са фирми, които се развиват до голяма степен чрез франчайза. Франчайз фирмите предоставят на външни лица и фирми ноу-хау, оборудване и правото за използване на марката на съответната компания. Предимствата при такъв вид финансиране са: първо, франчайзинг фирмите ви обучават много сериозно в бизнеса, с който сте решили да се занимавате. Това е предпоставка за голяма компетентност в конкретния бизнес и от което следва много нисък риск за инвестицията ви. Второ, в някои от случаите ви предоставят нужното оборудване на безценица, от което следва по-малка първоначална инвестиция и по-нисък риск. Трето, имате разработен и печеливш бизнес модел, който да следвате, както и правото да сте представител на вече изграден и разпознаем бранд.
Лошите страни при такъв вид бизнес са: първо, почти никаква свобода на действие. Например, не можете да променяте рецепти, доставчици, цени, визия и много други параметри. Не можете да използвате друг вид маркетинг, освен приетият от франчайзинг компанията. А ако промените нещо без съгласието на франчайзинг компанията, подлежите на санкции и прекратяване на договорните ви отношения. За мен по този начин се губи основният смисъл от това да имаш бизнес, а именно свободата и независимостта, които той ви дава. Второ, плащате процент от оборота на франчайзинг компанията, обикновено около 5 до 10%. Трето, дори и да сте работили 10 години с франчайз и сте натрупали опит в дадена сфера, вие подписвате договор, че няколко години след прекратяването на отношенията ви няма да имате право да се занимавате с същата или подобна дейност. Което е разбираемо, защото тези компании не искат да се задават сами с силна и обучена конкуренция. Петият начин, който ще ви кажа, е добре познатият на всички, а именно финансиране чрез собствени спестявания. Добрите неща при този вид финансиране са: първо, имате пълна свобода на действие, защото не трябва да се отчитате и обяснявате пред абсолютно никого. Второ, при този начин на финансиране не плащате нищо като такси, лихви, неустойки и други. Лошите моменти с този начин на финансиране са: първо, това е единственият начин за финансиране, в който единствено вие поемате целия риск. Това означава, че ако загубите, губите само вие. Второ, понякога губите шанса си и изтървате момента, докато решите, че тази сума, която сте събрали, е достатъчна. Трето, понеже не дължите отчитане пред никого, това може да ви направи по-малко внимателни и да изхарчите събраното с лека ръка. Надявам се, че хвърлих малко светлина за това как можете да финансирате бизнес идеята си. Ако искате, можете да използвате и комбинирано финансиране от вариантите, които ви представих. Както виждате, който иска ще намери начин да започне бизнес, дори и да не е милионер. И не е необходимо вие да поемате целият риск. Но запомнете, който и начин да изберете за финансиране няма да ви бъде лесно, така че желая успех на всички ви. Ако ви допада видеоклипът, моля да го харесате или споделите. А ако искате да видите още интересни видеоклипове, може да се абонирате за моят видеоканал, като натиснете бутона Subscribe. Благодаря ви и до скоро виждане, за мен беше чест!